И те нямаха как да ни спрат и затова ни спраха с тази идиотщина. Гнездов паразитизъм. Да, иначе партията беше много хубаво, казваше се Народно движение Куклу, съкратено НДК. Защото искахте да си прави на митингите пред НДК и хората да се събират и викат НДК. Те се оплашиха и спряха това нещо и те се разбихме всъщност тогава вече. Това беше след като свалиха 1994 година, свалиха телевизионното предаване и вече тогава всеки тръгна по своите. Между другото, всъщност, да ви кажа последното предаване, заради което ни спряха. В студиото са внуците на двама от олигарсите. Да не ви прозвучи нещо познато, по някакъв 60-20 години по-късно. Тогава най-популярните групи бяха мултигрупи Трон. И шефа на мултигрупа Илия Павлов, шефа на Трон е Красимир Стойчев. И в студиото седат... Първо да кажем, че държавата вече след 100 години се казва Мултитрон. Да, държавата управлява от Мултитрон. От Мултитрон. Има един футболен отбор, който се казва Левски ЦСК и тук е през средата, тук е червено, тук е много си. Обединили сме. Той е внук на Красен Стойчев. Камено Деничаров. На Илия Павлов. И те двамата седят в студиото след 100 години. Студиото се излъчва в 2094 година и според за една ампула, в която има веществото, от което зависи живота на всички хора. И те според кой да го притежава, защото който го притежава и живота на всички хора. Ако това сценария на това предаване ви наподобява нещо 10 или 20 години по-късно, аз ви кажа, че е изключено. И за това предаване го спрях тогава и тогава се разбихме. Да, и тогава всеки тръгва по някакъв друг път. Които питите, защото вие сме като кукленото шоу. Не мога да ви разказвам лично, но казвам, че съм събуден. Живо и момиче.